Здравейте! Аз съм Петър и днес ще продължим с историята на БГ наука. Отивам малко по-напред. Годината вече е 2010-2011. И това, което направи първата крачка към по-формалното организиране на цялата работа около БГ наука и създаването на Сдружение Форум наука. Решихме да се казва Сдружение Форум наука, тъй като Форума беше много голямото а, място, което се събираха всички хора, които са фенове на бега наука, на българската наука, учени и въобще любители на различни видове знание, наука. И затова решихме да се казва Сдружение Форум наука, което и до ден днешен а, се развива, участва в различни проекти а, и е партньор на. Големи научни организации в България. Това, което а, е любопитното, е причината защо създадохме това Сдружение. Сдружението създадохме а, 2011, мисля, че месец. Ние бяхме в февруари месец на един проект в Ирландия. Тогава бяхме някъде на около 22 години 23. И интересното е, че бяхме на този проект без да осъзнаваме какво ще последства проекта, какво представляваше тези младежки обмени и тренинзи, които се организираха от Европейската комисия по програма Младеща в действие, Youth in Action. Тогава тя е под шапката на Erasmus Plus програмата. Но интересното е, че. Цяла Европа беше много ангажирана с тези проекти, младежки, които, така да се каже, целта им беше да се пътува, да се обмени опит на млади хора, които а, да се запознаят от различни държави, да видят кой какво може да предаде на другия и да се върне всеки в държавата си и да предаде пък на останалите хора тук от неговото обкръжение, от организацията, която го праща или той членова това, което е научил. Темите бяха най-различни, най-вече така сега наречени меки uh, умения или soft skills, uh, комуникация, разбиране, uh, начин на работа. Общо взето целта на тези проекти беше да обедини Европа, като обхване най-вече младите. И ние много бяхме впечатлени от организацията, от българската страна, която нас изпрати тогава, организацията, с която ние отидохме, се казваше Цилковски, след това Райчо, който движеше организацията и всичко около нея, създаде Space Challenge. В момента той е един от най-големите, така се каже, в Европа частни компании, създаващи малки сателити. Но, както и да е, тогава съвсем друга беше а, ситуацията. Отидахме в Ирландия, видяхме за какво става въпрос, този тип проекти разучихме и буквално два месеца след като се прибрахме, февруар беше проекта, март-април, вече имахме сдружение и видяхме, по-скоро разучихме в интернет, как може да се кандидатстват по всички тези програми, за да може нашата организация да започне да бъде партньор на други организации, които пък в Европа правят такива проекти, за да можем ние да изпращаме и да ходим на обмени, на тренинги, на обучения, които се правяха из цяла Европа и наистина буквално за отрицателно време. А, ние започнахме да намираме партньори, които да не канят. Той имаше документация, която се подава документи. В момента е дори много по-лесно от тогава, мисля. Сауто, Ютс, а, портала а, все още съществува. Там се намират най-много партньори. Така че никога не е късно и вие да си създадете организация, да видите как става. А, вярвам, че след края на пандемията и отпускане на мерките, а, ще има много повече ангажираност точно за проблемите, които в момента се случат и създават, да се дискутират и млади хора да могат да решат тези проблеми насякъде в Европа. Но това, което ние направихме, подавахме проекти, подавахме а, заявления, изпращахме писма по почтата, подписи, печат на английски, а, за удостоверение, за партньорство и от около 20 а, проекта, които се подаваха из цяла Европа и ние имахме а, някакво участие, може би от 3 до 5 биваха одобрени, но това никак не е малко. А ние имаше моменти, в които се налагаше да изпращаме хора, които дори от нашето обкръжение а, никой не ги познаваше, включително и ние, тъй като а, много проекти се натрупаха и трябваше да се изпращат хора, които да участват в тези обучения. След това всеки пишеше статика и се публикуваше в наука.bg сайта, където и повечето в момента могат да бъдат намерени. А така посетихме и видяхме ини уникални места, дори които в момента не могат да бъдат видени. Едно от тях е Дярбекир и а, Хасан Кейв местността, която в момента е залята с вода, която е язовир. Сигурно с DRBQ е, е, след последните години не е това, което не е, видяхме. А, успяхме да да бъдем примерно един месец в Германия. А, обучението беше интересно. Въобще всички обучения бяха интересни. Но по този начин ние без никакъв ресурс успяхме да участваме в немалко обучения, и да видим огромна част от Европа. А, лично аз имам около 20 проекта, което не го казвам за да се хваля, а за да стимулирам вас да видите, ако имате желание, разбира се, а, програмите, да видите проектите, да си създадете ваша организация. Става много лесно. Един малък кръг от хора се събирате, подавате документи и имате организация. След това просто кандидатствате. Пак казвам, Ют Сауто. Само това напишете в Google, ще сложи даже линк долу. А, портала е много добре развит, много организации, много индивидуални апликейшени може да а, изпращате и да пътувате, да видите всичко, което искате, т.е. света, Европа, да запознаете с уникални хора. Имали сме проекти с 70 човека за седмици, на едно място 10 държави. Огромно. Не може да запълниш всички имена, разбира се. А, по този начин все още комуникираме с а, голяма част от а, хората, които по един или друг начин вече израснаха, станаха а, кой ръководители на техни си организации, кой работи в а, големи правителствени, научни и така нататък структури. Това е много ценно и като професионално развитие, като социални контакти, като soft skill за придобиване умения и разбира се нещо, което няма философ или успешен човек, който да не го препоръчва. Пътуването променя майнцета. Затова това е голяма стъпка част от БГ наука, която до 14-15, продължи. Последните проекти, може би бяха 15-та година, които просто ние спряхме да подаваме, спряхме да участваме, но имаше такива моменти, които наканеха последния момент заради контактите, и ние изпращахме хора или ние ходихме. Но тогава насам, ние не сме участвали, не ходим, тъй като и целта и на Бегенука, и на нас и пораснахме. А, видяхме за по този начин достатъчно може би, е окей okay. всеки, който е над 20 години и под 29 си струва. Тази част е интересна, ще сложа няколко линка долу на статии, които според мен си струва да бъдат прочетени от моменти, които ние сме преживели в проектите.